Поставени в изложбата едно до друго, произведенията на учителя и учениците дават възможност да се видят приликите и разликите, както и да се осмислят и анализират. Преди откриването на изложбата беше проведена интересна дискусия. Ще бъде издаден и дигитален каталог на експозицията, която е част от проекта «Учители и ученици в изобразителното изкуство» на Фондация Въпреки. Хем ми е лесно да откривам тази изложба, хем не ми е лесно, защото в основата стои една личност, която е и мой учител, и съгражданин, и колега, и както мога да приказвам много, така пък съм изключително респектиран. Проектът се реализира от Фондация Въпреки с финансовата подкрепа на Министерството на културата. Програма «Култура» на Столична община в партньорство с Художествената галерия Владимир Димитров, майстора Кюстендил. Това е първата изложба от един наш голям проект на Фондация Въпреки. Това е на четирима наистина големи майстори и преподаватели. Това са професор Емил Попов, професор Андрей Даниел, професор Вихрон и Папа Неделев и професор Николай Майстор. Негова изложба може да видите горе. Този проект дава възможност не просто и само да се представи една изложба, а да се открие живата връзка между поколенията. Тези млади автори са възприели не толкова, да кажем, някакви лични индивидуални стилови характеристики или особености в творчеството на своя преподавател, а по-скоро неговия дух. Става дума за отношение и климат на доверие, разбирателство на професионална взискателност между учителя, професор Емил Попов и учениците му. Професор Попов е роден 1951 година в Кюстендил. Завършва Националната художествена академия специалност скулптура. От 1979 година е приет за член на Съюза на българските художници. През 1992 година завежда катедра скулптура в Националната художествена академия. От 1972 година участва в художествения живот на страната и във всички по-важни национални изложби, организирани от Съюза на българските художници. При откриването на изложбата той обърна внимание на заглавието «Без концепция» за периода 1997-2018 година. Първите курсове официално завършили при него и последния от преди две седмици. В това естествено заглавие, работно заглавие, можете да отгатнете, ако искате, няколко аспекта, но най-главният е, че всъщност какво правим ние, ако не друго, да вървим след императивите на живота, такъв какъвто е, с цялата му необхватност, разнообразие и в известна степен безпощадност. Като едно присъствие на едни огромни хилядолетни натрупвания от една страна и от друга страна, като свидетели на всичко това, което пред очите ни сякаш се променя. Просто ви информираме за процеса, който се е случил и се случва. Намирам, че той е жизнен, каза професор Емил Попов.